Изложба на пощенски марки, картички и пликове в регионална библиотека Стилиан Челенгиров отбеляза 85-та годишнина от основаването на филателното дружество в града. Филателното движение в България всяка година прави годишна филателна изложба национална. Тази година решихме да е в Шумен, тъй като в Шумен много отдавна не е имало такава изложба. За последен път в Шумен е имало национална изложба през 1981 година по повод 1300 години България. На изложбата са изложени експонати на наши колекционери от цяла България. Някои от колекциите имат международни награди. Изложбата бе открита от областния управител професор Добромир Добрев и заместник кмета по бюджет и финанси Десислава Петрова. Една от най-ценните колекции е на Кръсто Кръстев от София. Той е член на британското филателно дружество и представя марки и пликове, свързани с въздушната поща от началото и средата на 20 век. Този плик, който е пътувал, е много рядък, изключително рядък, защото е преди 1930 година пътувал от България до Токио, до Япония, което в момента такава дестинация е много рядка в този период на България, нали, като пътува материал въздушна поща. Събитието беше отбелязано и с детска изложба от рисунки, посветени на филателията. В рамките на проявата бяха валидирани и две нови пощенски марки. Едната е посветена на римските императори, свързани с българските земи. Другата нова марка представя българските природни феномени. Организатори на изложбата са Български пощи, Съюз на българските филателисти и Община Шумен.